Намираме учениците от дуалната паралелка Техник Растениевът на професионалната гимназия по механизация на селското стопанство в Гоце Делчев на работното им място. Това е оранжерията на града. Учениците от 11 клас помагат в отглеждането на цветята. Още в началото, когато кандидатствах в нашата гимназия, ми разказаха за предимството на дуалната форма на обучение. И най-много ми хареса факта, че мога да работя и да уча едновременно. Дуалната форма на обучение ни учи на дисциплина, учи ни на работа в екип, обучаваме се в реална среда и така трупаме и опит, и знания едновременно. Учениците от 11 и 12 клас на гимназията работят в оранжерията 2 или 3 дни седмично. Включени са във всички дейности – орязване на клони, поддържане на жив плет, засаждане на цветя, поддържане на зелени площи. От една страна за тях ние сме много полезни, защото от тук след 2 години такъв стаж тези деца излизат готови за пазара на труда. Те могат да работят в тази сфера. От друга страна ние също сме доволни, защото с това дуално обучение влизат млади кадри и някой от тях би могъл да остане и да работи при нас. От 5 години гимназията работи по системата на дуалното обучение. Имат 3 паралелки – 2 Техник Растениевът и 1 хлебар-сладкар. От 8 до 10 клас учениците провеждат практиките си в стопанството на гимназията. То е от 300 декара обработваема земя, в него има лозово насаждение и овощна градина. Намираме се на учебно-опитното стопанство на нашата гимназия. Намираме се в овощната градина, където се провежда голяма част от практическите занятия на дуално обучение Техник Растениевът. В момента реколтата е пребрана. Имаме ябълки, круши, сини сливи, череши, вишни. Като до 10 клас основно тук децата провеждат практическите занятия, което участват изцяло в процеса на работа. Отиваме в гимназията. Обучението на учениците в оранжерията вече е свършило и влизаме в часа на Димитър Игнатов, който преподава растениевъдство и когото определят като най-добрия агроном в района. Засаждаме така, че самата присадка, където е, да може след време да не ни се отчупи, трябва да знаем откъде духат ветровете на терена. Харесва ми, защото повечето време, което го прилагаме на теория, го прилагаме и на практика. Ако сега си 8 клас, би ли избрала друго? Не бих избрала. Бих си избрала същата паралелка. Директорът на гимназията Ангел Живков разказва, че когато дошъл преди 6 години, тук имало само 142 деца. Сега учениците са 536. Според него, благодарение на екипния труд на учители и ученици. За дуалното обучение казва, че винаги се е ръководил от това, от какви кадри има нужда района. Сега училището сътрудничи с 5 фирми от сферата на селското стопанство. Първоначално, да си призная, така са резервирани. Но след това нещата се обръщат коренно. Някои деца работят при тях вече, има и ученици с трудови договори на местата, на които са водили своята практика. Но това, което забелязваме, е, че няма сигурна икономическа среда. За самата фирма, за самия бизнес, средата не е подходяща, не е устойчива. Никой от тях не е сигурен, че този бизнес ще продължи и за в бъдеще. Гимназията е участвала в проекта подкрепа на дуалната система на обучение по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Финансирането, което сме получили от МОН, трябва да ви кажа, че е изключително добро. За Техник Растениевът, освен облеклата, които видяхте, сме накупили всякакъв вид техника, за да могат те да практикуват. Наистина професионална техника. За доброто състояние на гимназията в момента говорят не само добре оборудваните кабинети, но и фактът, че училището има собствен фитнес, където преминават часовете по физическо възпитание. Има и собствен магазин, в който се продава произведеното от учениците. С приходите от него се модернизира и базата. Цялата продукция, която виждате, е от стопанството на нашата гимназия. Магазина работи всеки след обед. Отделно на това имаме страница, интернет страница, на която хората от Гоце Делчев заявяват своето желание за различна стока. Както учениците, така и колегите, всеки един в свободното си време имаме си определени отговорници, които продават в магазина. И още нещо интересно видяхме в гимназията. Всички преподаватели с униформи, на които са извезани български шефици.